хора и добре дошли в днешното видео на TD Studio. Ох, чакай леко, че масата ще троша. Така хора, здравейте в днешното видео на TD Studio. Пак е без Дейвид. Ама неделя ще е с Дейвид. Може да опитваме лютаки си лосаби. Да знам къде се продава лосаби. То е едно такова зелено, да. Но в днешното видео, хора, ще пробваме ето това нещо. Това е нещо за закуска. Хората го ядат за закуска. Масай 4 часа. Аз ще го ям за вечеря. Значи, това е мляко. И тук, хора, има нискат шоколадови стърготинки. И трябва да си ги туриш в млякото. Да, тук се откъства, не ми трябва вилица. Но няма да ядем само това. Имаме и донати. Тъй, че смятам да си направя комбинация това, вътре в това и донати. Ще ям на плика. И така, хора, преди да започнем, ви напомням да се абонирате за нашия канал с Дейвид TD Studio. И днес и сега, хора, нека да започваме. Значи сега смятам, чайте да отворя това. Така, хора, ето отворихме първото, ма направо целото ще го отворя. Мале. Бах ти лъжците. Това е най-нормално кисело млеко. Рекламация. Днешно време е така. Ма нищо. Сега тук, вижте си, има такова като паничка, вижте, то е. Ма едва ли ще мога. Май ще ми трябва лъжица. Изчакайте. Така, хора, ето лъжица. Ето това как се казва? Нещо на странен почерк. На английски, ама има английски думи, които се пишат по много странен почерк. Ето го вижте. Като зърнена закуска. Сега ще смятам да го... Я да си пробваме. О, това е на Киндер. О, любимата ми марка шоколад. Чайте тук да народим на жената, където, нали, тя държи стаята за гости. Все пак, хора, не е обуд така да мърсите. Лекичко те нанасипа всичко. Иначе е хубаво измислено, ама рекламация. Това е най-нормално кисело млеко. Тук останаха няколко, ма няма да ги таковам. Чайте сега да разбъркам. Бръкала баба манджата. Маре, стана доста яко. Като някакво смути. Като някакъв сладолет. Вижте резултата. Ма чай сега да си изкарам донатите. Значи имаме един такъв. Ще ям над плика. Един такъв. И един най-нормален такъв. Нека да започваме. Първо вкусам от това. Абонирайте се. Ляко е студено, ма нищо. Първо извадихме белия, тъй че първо белия ще опитаме.
Аз колко обичам донъци. Да са като ние тъпите по съборите. Не знаете събор, някакъв празник, някакъв има. Може да ги изпълните. Те са бахти гадните. Те са хубави. По анимациите хората обичат да дадат понички. Полицайите по анимацията. Това е малко закусно. Млечен шоколад се води това. Хора, когато сме с Дейвид, викай така съм много луд. Ще туря много луд сос. Вътре, нали знаете, това е така такова, има дупка по средата и е, нали така. Ще сипна лутия сос и ще го потопа в васаби. Тогава хора вече казвам, не мога да искам вода. Абонирайте се. Утре направо хора, не знам. Ама аз съм човек, който обича лутото. Нали, аз у нас ям кебабчуки в те с люто, нудълси с люто. Аз много люто обичам, така. Мале! Тъй, че няма да ми е проблем, като питам това. Ама ще имам мърсещо меменца. Хора, помните на оня човек, гледа на фитнеса. Хора, той после се тръгна макилфа и да. Защото сега хора, отида при него и някакво снимам, говоря си сами, ще му помисля се едно съм. Не е хубаво така, аз съм срамежливо дете. Вече сме готови с бялия донът. Така е неисконския муж. Разбирате ли? Лапа по цели залци. А жените е така. Говоря, не знам как да отключа коментарите, абонирайте се. Мале хора, така като Дейвид го няма, много съботно. В смисъл няма какво е, той заговаря, ние говорим, а сега какво да правя? Ето го и кафявия. Да, не е нормален. А ние после се в една механа. Родителите ми ще отидем да... Така хора. Това е последна лъжица от това.
и остана да обирам нещо. Тъй, че смятам сега да си обера. Перфект. Чак се. Найс. Така. Последна лъжица. Махаме това. Опето се преобърна. Мале, си го ще нацапам. Мале, ще ме набият. Мисля, че не съм нацапал нищо, защото не е хубаво така да цапате на хората. Ето, изяждам си това и видеото свършва. Абонирайте се. Миша, хора, няма какво да ви кажа. Абонирайте се просто. Хора са много яко. Браво, да си всичко. Топ. Еми, хора, като изцяло това е Как се пърли? Ами, хора, като изцяло това е видеото. Ами, утре с Дейвид вече сме наистина сме си оригиналната група на Тъда Студио. Много яки видеа, абонирайте се още готини видеа. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ударете лайк бутона. Ето така. Или ето така. Тън-тън. Е така, хора. Чао! Абонирайте се!